Ето ме отново. Добре се чувам, като съм сам. Добре. Сега ще влиза дам. Добре се чувам. Чувам сам надалече. Не можеш ти да ме опазиш, няма какво да не спре. Човече, живота минава съм всякакви, не всякакви. Преминава съм и трудностите, на трудностите. Тази тишина и пауза, която дадох, беше момента, в който се раздадох. Никога не съм се предал. Никога не съм те предал. Никога не съм бил като те педал. Как е, момчета? Обичам да повтарям. Не, обичам да налагам, да излагам нещата в очите на хората, на истината, майче. Докарва ти сълзата, босът ти е майката в устата. Бях добър за тепи, какво се случи? За гърба ми кажи как да се получи. Аванта, колко давах, не предавах, няма да дам част от мен да се предам. За такива шибаняци, които чудят се да напълня своите тумбаци, продължавам усачи и дробове, и картачи, плачете, бухича, черпи, бохича, храни, и бохича помага, и бохича винаги насреща разполага в нужда, седи се, когато имаш нужда. И как е? Когато сам си в тъмнината, звъниш ми на вратата, да ти помогна, вместо да ти го подам на устата. Подам си ръката и отново може да бъде майка ти в устата. Ще разтворя от газа и до главата. Поред на номерата, момента наближава. Спокоен, заслужава си.